Всеки ден се срещам с болката и с проблемите на хората и искам да отправя апел към средствата за масова информация и към българската телевизия да не лакират истината. Тя трябва да се знае от всички. Мисля, че това най-много ще ни помогне. Стоп кадър. Кой трябваше да въоръжи практиката с точни нормативи, с реално приложими методи за бързо и ефикасно преодоляване на последствията от разрушителната земна стихия и за гарантиране на устойчивостта на сградите при бъдещи земни трусове? Естествено, това трябваше да бъде дълг на специализираните научни институти към Българската академия на науките и другите специализирани научни звена у нас, които разполагат с голям потенциал от специалисти. Но да обърнем внимание, че вече 3 десетилетия към Българската академия на науките има специализирана научна дейност по противоземетръсно строителство, а бедствието ни завари с една остаряла нормативна система, която не отчиташе опасността от такава ситуация, каквато се получи в района на Стражица и Попово. Едва след това започна изготвянето на нови норми, които отчитат повишената сеизмична опасност на районите в нашата страна. И докато тези норми се подготвяха, проектантите бяха принудени да чакат, строителите също да чакат, а пострадалите да недоумяват защо се бави възстановяването на сградите. Нормите за антисеизмично строителство отговарят на постиженията на развитите страни в тази област. Така че твърдо може да се каже, че тези норми отговарят на съвременното равнище на развитието на науката за антисеизмично строителство. Като строителен инженер съм обезпокоена от хода на възстановителните работи, по простата причина, че са много трудоемки, много скъпи като методи и в сеизмично отношение приближаваме се по-скоро до целта на желания ефект, но не го достигаме. Всеки следващ правилник води до поредното оскъпяване на строителството, тъй като се употребяват повече стомани с по-високо якостни качества, бетона се увеличава. Изобщо увеличава се тежината на конструкцията, без да се решава кардинално проблема с отстраняване на опасността от сеизмичните последици. Надеждата. Сякаш единствено тя, тук в Стражица, все още не е изгубила над преварата с бързо отлитащото време. Минават дни, седмици, месеци. Епицентърът на природното бедствие се превръща в епицентър на човешката тревога и надежда. Ние го видяхме. По-точно го усетихме в очите на хората. Те търсят опора в реалностите на живота. И всеки, който може да помогне, е добре дошъл сред тях. Местното партийно и държавно ръководство подкрепи един нестандартен експеримент за бързо и икономично възстановяване на пострадалите сгради. Негов автор е инженер Николай Георгиев, с когото ми е много приятно да ви запозная. Аз съм дошъл от Крим, град Ялта, където работя по контрола на противоземетръсното строителство. Това е един високосеизмичен район, който представлява голям интерес за противоземетръсното строителство. Аз съм извършил в този район определени изследвания. Тези изследвания, получените резултати, възнамерявам да приложа тук в град Стражица, за да помогна с това за по-бързото и ефективно възстановяване на пострадалите сгради. Пътят към създаването на нова оптимизирана конструкция е повишаване динамичната еднородност, с който да се избегне този вътрешен неблагоприятен процес на взаимно блъскане на нееднородните динамични конструктиви. В тази сграда ние реализираме един такъв принцип. Възстановяването на повредените конструкции на сградата се осъществява в 3 етапа. Вътрешните стени на сградата се възстановяват чрез шприцоване на достатъчно пластичен разтвор в пукнатините, без президване на стените. Следващият елемент на възстановяване, това е корсет, който обхваща конструкцията по периферията и стяга външно.
Той състои от еластичен компонент стомана с хоризонтални елементи от винкелна стомана и вертикални елементи от кръгла арматура. Третият компонент на системата, това е сейсмозащитна зона в нивото на цокола, която представлява комплексна връзка от нискомодулна фуга, хоризонтален разтворен шев от слаб разтвор и еластични връзки между поясът фундамент и петата на надземната част. Тези два компонента на системата работят съвместно. Сейсмозащитната зона представлява една податлива връзка между надземната част на сградата и основата, обезпечава относително независимо приплъзване на сградата при преминаването на сейсмичната вълна под нея, при което се резко снижава интензивността на сейсмическия процес. Сградата получава по-малки натоварвания. Преди всичко тази сграда е неуязвима за резонансни въздействия. Тя автоматически излиза от резонанс, когато имаме такова въздействие. При колебанията възниква интензивна дисипация, гасене, разсейване на енергията. Нейното колебание протича в апериодичен режим. И още един елемент на нейните положителни свойства. Изключително технологична и проста за изпълнение. Скъпа ли? Икономична и надежна. Сигурно. Да. Тази система, това е бъдещето на противоземетръсното строителство. На малки сгради, на голями сгради, на масовото противоземетръсно строителство. В днешният вариант на нашата методика, на динамичната теория на противоземетръсно строителство, ние все пак не решаваме масовото противоземетръсно строителство. Ние не можем да си позволим да изчисляваме една селска сграда. Ние, значи, в най-добрия случай обезпечаваме градовете с противоземетръсна защита. Тази упростена система е способна при наличието на една методика, общодостъпна, да обезпечим противоземетръсно цялото наше строителство. Както в градовете, така и в селата. В световната практика има много средства и пътища, които са използвани за да снижат сейсмична сила. Но нито едно от тях досега не е толкова просто и технологично, за да бъде използвано в масовото строителство. Нашето сдружение е едно от първите подкрепи идеята на инженер Георгиев. Една съвсем нова идея за създаване на нови, от ново поколение сеизмично устойчиви сгради и съоръжения. Това е действително едно ново мислене, по което ние трябва да тръгнем. Считах, че той ще бъде неуспешен, защото такива опити в световната практика за такива сгради не са правени изобщо, доколкото на мен не ми е известно. Искам да отправя остра критика към професор Рангел Рангелов от НИСИ, председател на комисията, която одобрява проектите за възстановителните работи в Стражица, че досега не е намерил време да дойде в Стражица. Лабораторията на сейсмичната механика, директор Димитър Ненов. Секторът се ръководи от доцент Сачански. Той е тук със своята лаборатория, която е свалена от Козлодуй. Инженер Георгиев, а има ли създадена с някакъв официален документ комисия под ръководството на някой, която ще проведе експеримента и ще направи протокол за заключение? Ние не сме назначавали такава комисия, но тя вече съществува. Аз, фактически като автор на системата, полковник Христов по проекта на взрива и по изпълнението. Сачански по измерителната апаратура. Естествено, че ние ще създадем такъв документ. А защо Националната комисия не участва? Ами нали инициативата излиза от Стражица и ние сме съкратили пътищата към експеримента и към резултатите. Вие сте съкратили, ви казахте, или бяхте принудени да съкратите, тъй като не получите ответна реакция? Безусловно, щом като академик Бранков не възприе
И ние пожелаваме. Вие говорите само за академик Бранков, ами другите. Председател на комисията има. Професор Рангел Рангелов, който в момента отсъства. За нас имам информация, че Рангел Рангов е поставен в известност. Но не е дошъл, не знаем защо. А негов представител? Би трябвало да има негов представител и той го няма. Ние говорим за едно по-високо държавническо и научно отношение, позитивност към случая. Вие готови ли сте? Вие готови ли сте? Готови сме, да. Вие готови ли сте? Тук Болярка, как ме чувате, приемам? Тук Болярка, останете на послушване. Приемам? Имайте готовност за команда огън. Пет, 4, 3, 2, 1. Предложената оптимизирана конструктивна система за сейсмозащита продължава да среща негативното отношение от страна на нашите специалисти в противоземетръсното строителство. Това са изказвания от общ характер, недостатъчно аргументирани и затова недостатъчно обективни. За съжаление, не се забравя се, че става въпрос за проблема от голямо значение. Така, например, при измерванията на експерименталната сграда от лабораторията за сейсмична механика под ръководството на сътрудника Цачански, материалите бяха задържани повече от месец. Ние ги получихме с голямо закъснение и, както се оказа, апаратурата не е била правилно подготвена и не е могла да запише основните интензивни сейсмични въздействия, които ние получихме с взрив от последните 2 опита. По този начин ние нямаме нужните записи на приборите по експериментът от Бенковска. Что можно сейчас уже сказать? Каким образом? Можно сказать, что, значит, имеются все 21 канал записанные. Записаны все 21 канал. Сейчас просушить. Причем, значит... Под ръководството на член-кореспондент Анатолий Василевич Друмя, директор на Геофизическия институт на Академията на науките на Молдавската съветска социалистическа република, в Стражица пристигна да вземе участие в научния експеримент група специалисти, в която бяха включени и старши научният сътрудник, кандидат на физико-математическите науки Анатолий Андреевич Роман, водещият инженер Василий Георгиевич Дугаро и младши научният сътрудник Иван Илич Илиеш. Тук надо подождать, буквально там. Обработку на виду проведем. Да. Это куда? Показательную обработку на кабелах. Да. Сюда. Во время опыта воздействие на здание было очень сильное. По време на опита, въздействието върху сградата беше много силно. На терена нашите прибори записаха ускорение, което съответствува на 10-та степен. В същото време, самите носещи конструкции, в резултат на усилването, са съвсем малко повредени. Те са така неизменени, че даже в сейзмологическия справочник е трудно да се намерят такива аналози, за да се определи степента на увреждане. Що се отнася до вътрешните преградни стени, които нямат усилване, което е направено на външния скелет, те пострадаха по-силно. Тук разрушенията достигат до 8-ма степен. Следователно, общите разрушения в тази сграда са значително по-малко, отколкото можеха да бъдат в резултат на тези въздействия от колебанията на терена, които се появиха по време на опита. Това е хубав показател и цялата тази разлика между степента на въздействие върху терена и върху сградата е в полза на строителството.
Може с увереност да се каже, че такава сграда може да се експлоатира. Тя е безопасна и може да преживее много силни земетресения. И вся эта разница между бальностью, которая отразилась в здании, и бальностью, которая была на грунте, она в пользу строительства. Искате ли да се укрепи вашата къща? Да се укрепи, как може да се укрепява, ама като тъс да се укрепи. Защо? Защо тъс много здрава стана. Много. Тук до сутре да се удрят бомби, тъс къща до земята ще се навива, но няма да се събори тъс къща. Стоп кадър. Разказаното в нашия филм съвсем не изчерпва всички въпроси, поставени от разрушителното земетресение на 8 декември 1986 година. Ние дадохме гласност на всичко това с надеждата, че научните институти у нас най-после ще престанат да смятат и на теория, и на практика въпросите на противоземетръсното строителство за решени веднъж завинаги, а създадената нормативна база за непоклатима. В тази изключително актуална област на научното познание и практическия живот сега има остра нужда от нови идеи, от съвременни подходи, от повече експерименти. Разумният риск трябва да смени неразумното изчакване. В името на човека, който има нужда да живее в сигурен дом и трябва да го получи.